Здравейте, аз съм Мартин, на 9 години, ходя на училище, след това импът на математика, на руски, на английски, на лека атлетика или на футбол. Ходил съм на състезания, печелил съм медали. През свободното си време обичам да рисувам или пък да тренирам. Не съм се изявявал пред публика, но се надявам това скоро да се промени. До нови срещи!